извинявам се, още програма, това след изходът решите предаване. Уважаеми общински съветници, на основание член 52 алинея 1 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет на Коков, неговите комисии и взаимодействието с общинската администрация се провежда в днешното заседание на постоянните комисии при Общински съвет на Коков. Както знаете, с изменение в Закона за местното самоуправление на местната администрация се създаде нов член 48а, като алинея 2 влезе в сила от 1 юли 2024 година, която гласи: заседанията на комисията се излъчват в реално време в интернет, чрез интернет страница на Общинския съвет и на общината, като записите на заседанията се съхраняват в съответната интернет страница. Във връзка с това, искам да напомня, за член 57 алинея 3 от правилника, който гласи: участващите в заседанията на комисиите са длъжни да спазват изискванията във връзка с опазване на служебната тайна, както и на сведения, отнасящи се до личния живот и доброто име на гражданите. Заседанието ще се провежда с присъствието на всички общински съветници, като всеки един от председателите на постоянната комисия, заедно със своите членове, ще гласува становище към докладната записка, която е водеща комисия. Останалите съветници ще имат право на съвещателен глас. Дневния ред на днешните заседания на постоянните комисии всички го имате. Той съответно е дневния ред на заседанието на Общински съвет в Коков на сесията. Точките касаят практически две постоянни комисии: работа, бюджет, финанси, общински собственост и фирми, инвестиционна политика и икономически дейности, която има кворум, има пълен състав. И втората комисия, към която има точки в дневния ред на заседанието на Общински съвет на Коков, е постоянната комисия местно самоуправление, обществен ред и сигурност, нормативна уредба, устройство на територията, транспорт, демографски и миграционни проблеми. Тя също има кворум, така че двете заседания могат да се проведат. Днес е съставен, че първите, знаете всички, 8 точки, първите 4 точки касаят постоянната комисия, бюджет, финанси, общински собственост и фирми с председател Айран Пашалов. Господин Пашалов, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, заместник кметове, уважаеми колеги общински съветници, доктор Иванова, управител на МБАЛ, експерти от общинска администрация. С така предложения и проект на дневен ред, всички имате материалите, сте видали, който е съгласен с така предложения ни проект на дневен ред за постоянните комисии, моля да гласува за, против, въздържали се няма. Проекта за дневен ред става дневен ред. Така, точка първа, дневния ред, е докладна записка от Емил Цеков, кмет на община Никопол, относно приемането на финансовия отчет на Общинското търговско дружество МБАЛ Никопол ЕООД за второто тримесечие на 2024 година. Сред нас е и управителят на МБАЛ Никопол, доктор Иванова. Ако искате, с 2-3 изречения на бързичко на колегите да кажем, да не ви задържаме и вас за състоянието. И те, ако имат след това въпроси и питания, ще продължим. Ами, това, което мога да кажа, че реално това не е същинският отчет, тъй като няколко месеца подред касата не ни изплаща над лимита, който болницата е изработил. Тоест, реално нашият финансов резултат трябва да е положителен. Но това чакаме във времето да ни се изплатят тези средства от касата. Колеги, въпроси, питания към доктор Иванова? Няма. Точката отива в този си вариант на сесията.
Благодарим ви за присъствието, да не го отнемаме на вас от ценното време. Успешна седмица, хубава приема. Извинявам се. Не, по принцип, да, и понеделник имат доста задължения. Може и да разместят. Добре. Да гласуваме. Да. Гласуваме комисията, точката. Да. Колеги, който е съгласен в този вариант точката да отиде на сесия, моля да гласува за. Против, въздържали се, няма. Добре. Да изтеглим точка 8, за да не чака доктор Иванова до края на комисия. Да. Постоянната комисия за местно самоуправление обществен ред. Да. Уважаеми господин Кметек, заместник кметове, господин председател, докладна записка от Емил Асенов Цеков, кмет на община Никопол, относно избор управител на многопрофилна болница за активни лечения Никопол ЕАД, СЕИК 000-410049 за срок от 3 години. С решение номер 104 от 23.4.2004 г. Общински съвет Никопол обяви процедура за избор на управител на многопрофилна болница за активни лечения Никопол ЕАД за срок от 3 години при ред и условия за номиниране на кандидати съгласно приложение 1, неразделна част от решението. Произтичащите от решения правни и функционални действия по провеждане на конкурс, възложен на комисията в състав. Имате състава. Колеги, въпроси? Първо да кажем за избора на управител, защото сега все пак се заснеме хората да чуят навизат какво да правят като администрация. Да се включим господин представителстващ на комисията. Председател на комисията за избор на управител на Общински съвет Никопол, назначен естествено с решение 104/2024 година, се проведеха 3 заседания на нашата комисия. Първо, когато имаше приема документи, втората разглеждахме на приема документи, насочихме, допуснахме единствения кандидат, който е подал заявление и оферта за участие в конкурса, именно Яна Иванова. И след което допуснахме отговарящите критерии, които бяха заложени в документацията, и най-вече да има магистър, с степен на образование, професионално, който има, който тя го доказва с документите, а още повече беше след 3 години вече и управител на нашата общинска болница. Третото, което направихме, запознахме с нейната бизнес програма за управление на дружеството, плюс събеседване, интервю, което направихме с колегите. Няма защо така беше. Бяха поставени лични въпроси дори от контекста на управление на общинското дружество, защото наистина да се видят тенденциите, които ще се развиват като дружество, което ще се развие дружеството. Всички от комисията бяхме така доволни, да не кажа очаровани, но това, което изразихме като накрая, че все пак наистина има лице, което да поеме немалката е лека задача да управлява една общинска болница, тъй като на всяка общинска структура, защото и болницата, има необходимост от финансови средства, има трудности, които са взаимно продължаваме с колегите от болницата, и да благодарим на управителя до сегашния и на бъдещия, на цялото така лицелия персонал, тъй като през годините, ако се спомняте в пандемията, всички бяхме активни участници в този нелек процес и благодарим на колегите от болницата, от болничната помощ, на цялото ръководство, се умяхме да се справим горе-долу, мисля не горе-долу, с тази тогава наистина пандемична обстановка в цялата страна и така част от силата община Никопол. Другото, което е хубаво да отбележим, не като да се хвали, но да отбележим и което постигнахме
предишното ръководство и сегашното ръководство и в лицето на сегашния ръководител на общинското дружество е именно инвестиции, които направихме през годините за подобряване на материалната база на общинската болница. Всеки, който е бил пациент, лекуващ се в тази общинска болница, се вижда видимо резултатите, които са извършени през годините, а именно подобряване на материалната база, изразяващо се в ремонт, основен ремонт на покривната конструкция на основната сграда, подобряване и външния вид и вътрешен на на родилното отделение, покрива обмяна изцяло обновено. Неща, които бяха основни и важни, защото без покривната конструкция да бъде подменена, нямаше да съществува и болното отделение като такова, като знаете, всяка една къща започва първо от покрива. Вече има детайли, които трябва да се подобряват във времето. Оборудването, което успяхме да защитим чрез първото ТГС, финансови корекции, които успяхме да спечелим като корекция, която беше наложена. Всичко това е благодарение на ръководството, нейно лице, в наше лице на цялото ръководство, на колегите, съветници, включително, защото проблемите в тази болница те не стигнат, те не престават. Това, което предприехме като с ваше съгласие и визия е част от земята, която е на територията на общинската болница, преотстъпихме и продавахме за бъдеща инвестиция за шиварски цех, който наистина ще се реализира и ще се изпълни като инвестиция, който ще подобри не само базата, като инфраструктурата, но и като възможност за намиране на работна ръка и за осигуряване на заетост на лицата на територията на община Никопол като цяло. Всичко това наистина през тези години и месеци направихме съвместно всички вас, и което показва нашето положително отношение и необходимостта да се работи в тази посока. Така че аз пак като председател на комисията за избор и надявам се, искам да благодаря на госпожа Иванова, че се съгласи отново да бъде сред нас, да помага в тези тежки времена, които се наблюдават и да бъде отново управител на нашата общинска добра болница. Да пожелаем успех и сили в бъдеще време и за подобряване на резултатите на тази болница. Като несъмнено това ще бъде необходимо на нашата подкрепа винаги, защото тези лечебни заведения, знаете, не са за цел да трупат печалби, а са за цел да подпомагат здравословното състояние на цялата общинска общност, да го кажа, на цялото население. Така че това от мене като цяло и отново искам да благодарим за този ангажимент, защото този ангажимент не е ред. Много благодаря. Благодаря, господин Ахмедов. Благодаря, господин Ахмедов. Колеги, някакви въпроси? Колеги, съгласни си докладната записка да отиде в този вариант на сесия? Нека гласуваме. Благодаря ви, отива в този вариант на сесия. Колеги, точка 2 от дневния ред е приключихме с точка 8. Накрая вече освобождаваме доктор Иванова да свърши задълженията, които е необходимо. Благодарим, успешни седмици желая. Така, точка 8 също от дневния ред приключи, колеги. Точка 2. Продължаваме. Докладна записка от Емил Цеков, кмет на община Никопол, относно отпускане на еднократни финансови помощи по решение на Общински съвет Никопол през 2024 година. Постъпило е становище на Обществения съвет на заседанието, което е проведено на 9 август 2024 година, като по заявленията се отпускат следните помощи: Адем Мехмедов 250 лева за лечение, Енвер Мустафов 200 лева за лечение и Силвия Плевневила 300 лева за лечение. Това са хората, които са одобрени от Обществения съвет и са предложени. Тук разяснения едва ли ще са необходими. Предлагам точката да бъде гласувана и в този си вариант да отиде на сесия,
Който е съгласен с така направен проект за решение, моля да гласува за. Против, въздържали се няма. Отива в след точка. Добре, отива в този вариант на сесия. Заповядайте, господин Сакаджиев. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет и колеги, аз имам едно конкретно предложение. Когато има такива предложения, нека да минават през Комисията по социални дейности, след решение на Обществения съвет и обязателно да минават през Комисията по социални дейности, здравеопазване и трудова заетост, защото е специфична на работа и на тази комисия и да заседава и тази комисия. Да следващия път да го имате предвид. Благодаря на господин Сакаджиев за предложението. Колеги, точка трета от дневния ред е докладна записка от Емил Цеков, кмет на община Никопол, относно продължаване сроковете за погасяване на поет дълг по реда на Закона за общинския дълг по договор номер 1057 от 13 март 2019 година, финансиран от Фонд за органите на местно самоуправление в България ФЛАГ ЕАД. Да. Господин Стефанов, с 2-3 изречения на бързичко да разясним на колегите. Това е една възможност допълнителна, която член ФЛАГ откри пред нас, да удължиме още малко срок за погасяване на този мостови кредит, който сме ползвали от ФЛАГ. В тази връзка аз ще се позволя само да допълня нещо на Комисията по бюджет и финанси. Едно разяснение, че напълно е възможно и разглеждаме в проект за решение и сме в процес на съгласуване с Министерството на финансите на един допълнителния заем, който е към безлихвения заем от централния бюджет, който знаете, че мина веднъж на решение на Общински съвет, но трябваше да бъде преработен. Редуциране до по-малък размер, тогава гласувахте 1 990, мисля, че беше 70 беше в 990. Да. Сега е редуциран до 607 хиляди, но тъй като сме все още в процес на съгласуване с Министерството на финансите, дали ще ни бъде допуснат такъв кредит и какъв размер, ви запознавам с това, че напълно е възможно до сесията, която е в четвъртък, да внесеме окончателен проект на решение, да. Но ви запознавам сега на комисията. Няма да бъде нещо по-различно, като мотивировка само ще бъде, ще има разлика и той няма да бъде с тази цел, с която беше предходния заем, а ще бъде в общ вид за финансиране на касови разлики по бюджет. По мостовия това е една допълнителна възможност, но тя е обвързана с безлихвения. Всъщност няма да правим връзка с безлихвения заем, то по бюджета по принцип всичко е свързано, но това е една допълнителна възможност към това, от която се възползваме, за да можем във времето да успеем да погасим успешно този мостови кредит. Благодаря на господин Стефанов. Колеги, въпроси по точката, питания? Господин Стефанов, вероятността в този вид да мине е по-висока, така да разбирам. Да мине кое? Безлихвения. Безлихвения в по-малък размер, до 607 на този етап. Сега, това, което ме питате, във времето, нека остане отворен въпроса и да се знае от общинските съветници, че е напълно възможно във времето, това, което ни позволява закона, до 3 години, ние да можем да актуализираме този размер, ако се наложи, и според възможностите на централния бюджет, той да бъде актуализиран. Знаете, че искаме по-висок размер, за да може да оперираме във времето с повече средства, но и ресурса на централния бюджет е ограничен, така че започваме с сума, която е в намален размер, но си запазваме правото във времето, тъй като на всеки етап се иска решение на Общински съвет. Това е краткосрочен, т.е. до една година. До август месец следващата година. Тогава може да се наложи ново решение. Даже още януари, ако решим да актуализираме леко размера, може да има корекция, но това всичко ще бъде една вероятност за времето, според това как се движи касовото изпълнение на бюджета. Просто трябва да знаете, нали, че въпросът ще остане отворен, така че да може да маневрираме времето до 3 години и да можем да се стабилизираме. Колеги, други въпроси?
Да, идеята е да се подобри финансовото положение. Други въпроси, колеги? Подлагам на гласуване точката, който е за в този вариант да отиде на сесия. Против, въздържали се няма. Точка 3 отива в този вариант на сесия. Точка 4 от дневния ред. Докладна записка от Емил Цеков, кмет на община Никопол, относно приемане на отчета и уточнения план за касовото изпълнение на бюджета на сметките за средства от Европейския съюз и на сметките за чужди средства към 30 юни 2024 година на община Никопол по натурални и стойностни показатели. Това е една, колеги знаете, стандартна процедура, която се гласува. Някой, ако има въпроси от точката, няма. Подлагам на гласуване, който е за точката да отиде в този вариант. Против, въздържали се няма. Този вариант, точка 4 отива на сесия. Точка 5, колеги, докладна записка от Емил Асенов Цеков, кмет на община Никопол, относно отдаване под наем терен с площ 16 квадратни метра в подземен имот с идентификационен номер 51-723.500.1295 по кадастралната карта в региона на град Никопол с обща площ 1615 квадратни метра. Става на въпрос за даване под наем срок от 10 години. Господин Ахмедов, 2 думи по точка 5. Да, аз в последните заради това, че беше попълнено заявление за един терен, чийто договор изтича. При анализа на договорите на властта на таксата се установи, че това допълнително договор изтичат. Един от тези договори, т.е. 16 минути, се даряващи терен, но който е разположен да стане гараж, че както знаете първите гараж на Чолаков, на Дото Чолаков. Това е терен, който се маркира на този. Това е стандартната процедура, продължава да дава наем на тези терени. До сега практиката, която сме предлагали 5 години, но върдиката са ни повторяни процеси. Това сме взели предлагане на решението да бъде 10 години. Казвате, за такъв терен, които са обект на нова храната. Един е терена, други е тук, където се намира магазина срещу Доросен Дрончев, там се намира. И други е тук на улица Василевски, така е, че ние купим ДТС, дето се помещаваме. Това са терени, които отдаваме под наем. Децата, които са най-малко лица. Общо трите точки. Благодаря, господин Ахмедов. Колеги, въпроси? Колеги, нека гласуваме точката да отиде в този вариант на сесия за. Против, въздържали се няма. Точка 5 отива в този вариант на сесия, колеги. Точка 6 от дневния ред. Докладна записка от Емил Асенов Цеков, кмет на община Никопол. Отдаване на под наем с терен с площ 28,5 квадратни метра с идентификационен номер 51-723.511.72. Намира се в регистъра на град Никопол с обща площ 749 квадратни метра, също за срок от 10 години. Господин Ахмедов разясни и за този имот. Някакви въпроси? Колеги? Колеги, нека гласуваме да иде точката в този вариант на сесия. За? Против, въздържали се? Няма. Колеги, точка 6 отива в този вариант на сесия. Точка 7. Докладна записка от Емил Асенов Цеков, кмет на община Никопол, отдаване под наем терен с площ 16,8 квадратни метра, поземен имот с идентификатор 51-723.500.1170,
с обща площ 578 квадратни метра, пак за срок от 10 години. Колеги, въпроси? Колеги, нека гласуваме точка 3 в този вариант на сесия за. Против, въздържали се? Няма. Колеги, точка 7 отива в този вариант на сесия. Точка 8 мина предварително. Поради приключване на дневния ред закривам днешното заседание, колеги.